политически резултати и благодаря ви. А сега думата има господин Стоянов. Имало едно време 28 приятели, които били част от един клуб. Имало и един човек, който искал да влезне в този клуб. Но 28-те приятели не знаели кой е този човек и затова го попитали, а човека им отговорил, им казал кой е. Но скоро приятелите забелязали, че има нещо, някакъв проблем с версията на идентичността на този човек. В един момент той бил като гърка Александър, в друг момент ги гледал със строгия поглед на българския цар Самуил, а в трети се представял за член на Балканската славянска общност и федерация. И когато тези 28 членове на клуба посочили, или поне някой от тях, на този човек, че той явно нещо ги лъже, той им отвърнал с език на омразата, с дискриминация спрямо техните близки и с отричане на историческата истина. Как мислите, че ще постъпят в реалния живот тези 28 приятели, ако при тях дойде такъв човек? Няма да го приемат. Gracias, colega. Ha terminado su tiempo. No tiene usted. Благодаря ви, колега. Свърши времето ви.